Здравейте хора, намираме се пред Дисни магазина. Сега ще влезна да видя тук какво има. Не съм бил хора в Дисни магазин от 2024, като бях в Disney World, в Disneyland Париж. Ето ги, тук има всичко на Toy Story в момента. Айде да влезете с мен да видим какво има. Хора, вижте, тук има статуетки. Уникални са. Много ме кефат. Хора, ето ги лимитираните Дисни кукли, които имат. Много яко. Хора, погледнете каква красота. Ето ги тук куклите. Класическите. Ето ги и тук. Мале, какво е яко. Вижте хора, какво е хубаво. Я да видим, тук има някакви други кукли. Я да видим на Рапунцел. На Рапунцел и разбойник. Всичките са много яки. Много ми харесват. Той е на 3 етажа, има нагоре още. Мале хора, вижте какво е красиво тук. Може да си обличаш своите принцеси. Бел! Ето я. Тук има тая Ваяна и, как се казва, Мери Попинс. Ето тук има Ариел, статуетка гигантска. Фроузън, замръзналото кралство, уникално пепеляшка, Жасмин. Всичко е страхотно просто. Хора, има кукли и на наследниците, Иви и Мал, баси якото. А това са тези, как се казваха, балерините. Мега якото. Ето хора, да видите и други красоти тук в магазина. Всичко е уникално. Имат и на отстъпка и тези, които са минитата. Имат големи тук. Ето Ваяна, Симея, пееща Ваяна. Уникални са просто хора. А сега тук ви показвам всичките плюшки, които имат. Уникални са. Има Стич, Мечопух, играта на играчките, Лейди Скитника. Има и тези котараците, аристокотките. Уникални са. Доналд Дък, Дейзи. Тук има всички Дисни принцеси плюшени. Всичко има тук хора. Мале хора, вижте, тук влизаме на 3-ти етаж, т.е. първия. Тук всичко е на Star Wars. Нулев ли, първи ли къв се води, той е на 3 етаж. Вижте колко е яко. Тук много не е за мен, защото е по-мъжествено, така да се каже. Но въпреки всичко... Скарлет Уич, каква е яка. Я да видиме. Има много яки неща. И тук също. Ама по-не ме кефът сякаш. Некви кукли има тук, намалили се ги, ужасни са. Тук е ескалатора, това е асансьора, да е. Горе-долу това е магазина. Обаче мисля, че е готин. Харесва ми. Чао. Тръгваме си.